решава. Тези хора още ходят по мъките, още не са уредени нещата. Сега се развихват или схеми за източване на еврофондове от служители в разплащателна агенция. Отдавна ни на времето, когато животновъдите кандидатстват за пасища, защото прехраните ги ползват. Сега вече пасищата се ползват от приближени, роднини, приятели на работещите инспектори в фонд земеделие. И това нещо се знае от всички. И от кметовете с тяхната дейност, както и служители в общинските служби, така и в министерството. Просто са свързани една схема от чиновници, Политическата мафия, която ги назначава, политическата мафия източва съответно европарите. Обикновеният човек не получава абсолютно нищо или получава измамни обещания, той тръгва да прави нещо, оттам идват санкциите, глобите, делата. Казаха животновъдите въобще да кандидатстват за пасища, защото не получавайки пари за пасища, Държавен фонд земеделие ги санкционира и за животните. Парите, които трябва да получат за животните, минават като наказание и го удържат, за това, че пасищата не били изчистени, че били охрастени с разни красти, знаки, които обаче, забележете, са допустими по мярките. Но идвайки един корумпиран инспектор, той не просто го отрязва земеделския. Корумпираният инспектор е изпратен от корумпирания началник. Корумпираният началник е назначен от корумпирания министър. Корумпираният министър е назначен от корумпирания съответно министър-председател. Само за разплащателна агенция съществува схема за източване на еврофондове точно по пасищата и по агроекология. Те унищожиха земеделските производители, дръжните, за дръжни се говорят, както и животновъдите, не ги допускат въобще до парите и тези пари се разпределят вътре при тях. И тях се същия правите предложения всички родини. Това става на по-високи нива. Например, в някои времето директорите на земеделската областната дирекция дава Добрева. Тази жена господин Божев трябва с правната